Финансовото планиране е от съществено значение за постигането на вашите финансови цели и поддържането на стабилна финансова ситуация. В това видео ще ви разкажем за компонентите на финансовото планиране и как те могат да ви помогнат да се ориентирате в финансовото си пътуване. Финансовото планиране се състои от няколко компонента, включително бюджетиране, спестяване, инвестиране и управление на риска. Нека разбием всеки компонент и да разберем как той допринася за вашето финансово благополучие. Трудно ми е. Имам толкова много разходи, като наем, разходи за колата, за храна, за излизане навън, и кредит имам. Бюджетирането е първият компонент на финансовото планиране. То включва създаване на план за това как ще харчите и спестявате парите си за определен период. Чрез проследяване на вашите разходи и приходи може да идентифицирате области, в които може да намалите и да спестите повече. Спестяването е друг важен компонент на финансовото планиране. То включва заделяне на част от доходите ви за бъдеща употреба, като спешни случаи, големи покупки или пенсиониране. Като спестявате постоянно, можете да изградите възглавница срещу финансови неуспехи и да постигнете своите дългосрочни цели. Чувал съм за борсите и че там се правят много пари. Така ли е? Инвестирането е трети компонент на финансовото планиране. То включва влагане на парите ви да работят за вас чрез закупуване на активи като акции, облигации или недвижими имоти, които имат потенциала да нарастват в стойност с течение на времето. Тук ми предложиха нещо, което се нарича застрахователна полица. Ще ми обясните ли какво представлява? Управлението на риска е четвъртият компонент на финансовото планиране. То включва защита на себе си и вашите активи от потенциални финансови загуби, като злополуки, болести или кражби. Това може да се постигне чрез застраховка или спестени пари в фондове за спешни случаи. Като разберете и приложите наученото за компонентите на финансовото планиране, можете да изградите здрава основа за вашето финансово бъдеще. Не забравяйте, че никога не е твърде късно да започнете и дори малки стъпки могат да доведат до значителни подобрения във вашето финансово състояние.